Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно. Ето важните теми до 20 часа. Серия от факти го доказват. Москва активира своите политици в България. Първо бяха реакциите по отравянето на Скрипал, след това дойде посещението в окупирания от Русия Крим и скандалните позиции, изказани там от Сидоров и от заместник-председателя на парламента от Атака Нотев. За да се стигне днес до изказването на също заместник-председателя на Народното събрание Марешки. И така, варненският бизнесмен, който влезе на косъм в парламента чрез икономически вод, генериран от търговия с лекарства и горива с руски происход, та той поиска директно референдум за излизането на България от НАТО. Това стана след участието на Марешки на среща на европейски националисти, финансирани от Кремъл, като Марин Люпен, например. Реакцията в парламента беше, че Цветан Цветанов отряза всякакви мераци на Марешки, ДПС се присмя на ГЕРБ, че партньорите му във властта искат да излязат от евроатлантизма, а БСП не коментира по същество. Това какво е, господин Василев? Пушек за отвличане на вниманието от други проблеми. Кремъл осветява свои проксита, които са вече ненужни, за да заложи на други, или просто Марешки плаща сметката? Това е и личен фейерверк на господин Марешки, за да привлече малко внимание, защото рейтинга никъде му го няма, но заедно с това е, разбира се, част от дългосрочната стратегия на Москва да пробва немислимото. Това е на единствения начин, още от времето, когато спомните, Решетников беше тук, той беше дал такава задача и тогава бяха казали, че е рано. Мисля, трябва да бъде подготвено общественото мнение. И това е начин, това е психологическата мотивировка, да придвижи бариера на мислимото, да почне да се мисли в обществото. Да, сега, нали, хората ще кажат, не, това е немислимо, не, но те свикват смисълта, че да, такава хипотеза е възможна. Добър пропаганден ход. А може би и подарък от Марешки към Путин. Мой гост е Илиян Василев, коментатор и бивш посланник на България в Русия. С него ще говорим за това, че Москва явно е изнервена и има защо. Защото, например, след 4 седмици протести и вчерашното пълно блокиране на Ереван от протестиращи с песни и танци, лидерът на опозицията Никол Пашинян призова за край на акциите, защото управляващата досега проруска републиканска партия съобщи, че няма да издига свой кандидат при гласуването в парламента във вторник, което означава, че Пашинян ще бъде избран за министър-председател на Армения. Арменците с две думи са недоволни от бедността, в която живеят, и от корупцията, която разяжда бившата Съветска република, оставаща за сега в промосковска орбита. С Илиян Василев ще коментираме и много интересната и показателна реакция на българското правителство на знаците, които идват от Еврокомисията. Първо, след като стана ясно, че няма да има особено намаляване за България на еврофондовете в новия бюджет след Брекзит, финансовият министър Горанов се обяви срещу най-значимата новост в финансовата политика на Европейския съюз. Средствата по еврофондовете ще бъдат обвързани с спазването на върховенството на закона в страните членки. Интересно е, че също Горанов, но и други хора във властта са против това България първо да стане членка на Банковия съюз, а след това да влезе в чакалнята на еврото, прословутия механизъм ERM2. Ясно е, че влизането в евронадзора е свързано с оценка на реалното състояние на банките с български собственици, които, както показа, спомнете си, аферата КТБ, тези банки имат особени връзки с властта, но това, тази връзка на банки с български собственици и властта е доста видимо в Франкфурт, в Европейската централна банка, господин Петров. Видимо е в Франкфурт, видимо е и у нас. И мога да допълня, че всички банки искат да бъдат близо до властта, но някои са по-близо. И какво? Това беше фалшива тревога ли, че влизаме в ERM2, влизаме в Банковия съюз, заради Екофин София? Моето очакване от анализирайки реакциите на, на институциите у нас е, че ентусиазма бързо премина в по-скоро дипломатична критика към условията, които се поставят от страна на Франкфурт. Добре, тупаме топката. За еврото и ERM2, Банковия съюз, ще говорим с финансиста Борис Петров.
Световната здравна организация оповести, че годишно 9 милиона души в света умират от мръсен въздух. Най-тежко е положението в Кайро и в Делхи, но мерките, които, например, бяха взети от властите в Пекин, показват, че е възможно бързо и ефикасно противопоставяне. В Европа се забелязва значително намаляване на замърсяването от промишлеността, но постоянно се увеличават газовете от автотранспорта. Затова се обсъждат мерки за така наречена декарбонизация на транспорта. Какво означава конкретно това и къде е в този процес България, автоморгата на Европа? За това говорих в денят в 13 с Юлиян Попов, енергиен експерт и бивш екоминистър. Ще го чуете отново в тази емисия. Както всеки четвъртък е време за рубриката «Книгите», която подготвям с книжарници Хирикон и заедно с Людмила Еленкова проследяваме промяната в трите вида класации на читателския интерес – за художествена, за нехудожествена и за младежка, тийн литература. Освен това, днес говорим и за книгата на Ян Ван Хелсинг. Преди да се гръмнеш, прочети тази книга. Разбира се, може и да не се гръмвате, ако я прочетете. Две думи за времето сега. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. През нощта ще бъде ясно, минималните температури между 10 и 15 градуса. Утре ще бъде слънчево, до обяд ниската облачност в източните райони на страната ще се разкъса. В следобедните часове в планините отново ще има купеста облачност, отново с съвсем краткотрайни превалявания. След обяд ще бъде горещо, с максимални температури между 27 и 32 градуса, по-ниски по морето. Ще бъде часа, минути. Ето и онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. Данните за София са добри, но забелязвате, че замърсяването се завръща. Но е странно, че не се вижда дали и как се изпълнява програмата на общината за ремонт на разбитата улична мрежа, която е един от основните източници на прахово замърсяване във въздуха. Затова и то се завръща след няколко добри дни.